поле. Търси подаване към Дарлан. Топката е пресечена. След това Цунами се опита да отнеме топката. Имаше претенции за игра с ръка. Дошли главно в действие на сините футболисти. Удар от много сериозна дистанция отново, който не бе далеч от истината. Действителност, след опита за удар или за подаване на Цунами, топката се отрази в лявата ръка на футболист в червено. Тук обаче знаем субективния фактор в съдействието и по какъв начин се третира играта с ръка. Гледа се, разбира се,